Освен доброто послание, което е парите не са направили никого щастлив, липсата им също. Това, което ми хареса, Хари, е твоя почерк. И е малко необичайно, но бих искал да знам как почерка влияе на бизнес взаимоотношенията. Здравей, Евгений! Благодаря ти много за поканата. Страхотен си, страхотно начало. Винаги така съм се удивлявал от начините да намираш интересно начало на своите репортажи, на своите интервюта, на своите статии, на всичко, което правиш, на своята поезия. Надявам се. Но сега говорим за теб. Почерка. Моят почерк е такъв, защото моят баща, Хараман Пияничкин, който е актьор и преводач, всъщност е архитект по образование. И аз от малък съм го виждал как той пише и неговият почерк всъщност много ми е повлиял. Между другото, той 10 години беше в Института за паметници на културата, тук в София, под ръководството на Ема Москова, която му беше... спомням си и тази дама. Директор. И той всъщност, благодарение на него, облика на Жеравна в момента е такъв какъвто е. О, чудесно. Поздрави баща, аз помолих да дойде някой път на гости, но как влияе почерка? И влияе като във вица, че децата на лекаря не могат 5 години да разчетат завещанието му. Така влияе на бизнеса. Това е много интересно. Окей, когато отворих тази книга и на първо място видях първи цилиндър, втори цилиндър, и ако ти вземеш тази книга от щанда в една книжарница и прочетеш първи цилиндър, си казваш, това не е ли опътване за някакъв автомобил? Точно тези цилиндри. Ако разгледаме една организация като автомобил, ние можем да видим, че управлението е волана, че контрола на качеството са огледалата, че купето е HR-а, хората, които са вътре. Какво е търговията? Търговията, това е двигателя на колата. Защото производството са гумите, нали, които правят това, което произвежда една кола, или тя да ни закара от една точка до друга. И така това нещо, тази кола се запалва и се движи, поддържа се от двигателя. Търговията, продажбите са двигателя на една компания. Този двигател е 8-цилиндров и той трябва да се поддържа, което означава, че търговец трябва да знае определени неща, като например кой е той, какви са неговите характеристики, каква е фирмата, коя е фирмата, какво стои зад нея, каква е маркетинговата политика, продуктовата политика. Трябва да познава продукта, който продава, трябва да познава клиента, трябва да познава индустрията, трябва да познава конкурентите, трябва да познава самите клиенти, трябва да познава резултата от продукта. И всички тези неща, които съм описал там... казано, описваш чрез един автомобил. Най-важни неща, като най-важното е процеса на продажбата. Ако един търговец не знае процеса на продажбата, той ще седи и ще чака някой да си купи нещо. Това става в кварталния магазин. Но ако трябва да продадеш... Влизаш за сирене, посочва сирене. И те казват, шаман вече, айде ще ви го дадем. Раждаш ли се търговец? Търговията и качествата на търговеца са изкуство, но и са нещо, което може да се научи. Тази книга може ли да роди търговец? Може ли да бъде майката на един търговец? Абсолютно. Ако тази книга я дадеш на един изкуствен интелект, ще имаш перфектния търговец. Защото тази книга дава алгоритъм, какво трябва да прави един търговец. Това е много интересно. Тоест ти си влязъл в новите начини на мислене, на възприятие, защото това е нов начин на възприятие. Но ако вземе един човек, който е, да кажем, много амбициозен, идва от някакво малко градче или село и я прочете, той ще намери ли себе си? Има ли го заложено в човешкия мозък, човек да разпознае, ако някъде дълбоко в него има характеристики за един добър търговец? Във всеки човек има характеристики за добър търговец. Да, тук давам също така и различни стратегии за различните типове хора. Защото ти си един човек, аз съм друг човек и продажбата е една и съща, както казва Джордан Белфорд. Започваш от отваряне на продажбата, завършваш създаване на продукта, затваряне на продажбата и последващи покупки. Но има нещо различно и това са хората, които участват. Това са търговеца и клиента и те много често са различни в всяка продажба. Затова е необходимо да се познават и типовете клиенти и тяхно потребителско поведение, които са описани пък в средата на книгата. Ако тук в 8-те цилиндъра виждаш как трябва да се подготвиш, след това следват стъпките в продажбата и една от стъпките е превръщането. Говоря много за търговеца магиосник.
Разбира се, това е класически маркетинг, който съм представил с много класически принципи, но и истории как аз съм разбрал как работят. Например, вземете парите, заглавието на тази книга, идва от една идея, която аз казвам на всички, и тя е, че когато си пред клиента с продукта в ръце и той го харесва, дай продукта на клиента, вземи парите, пък после ще си говорим какви стратегии са можели да бъдат използвани. Защото това е много Макиавели е това. Самия процес на продажбата. Откъде ти знаеш тези неща? Аз съм занимавам се с търговия още от 90-та година. А когато направих... Изхождаш на базата на твой опит. Да, това са принципи, които съм научил, принципи, които съм видял как работят. Точно така, приложил. Дори разказвам за Лили Иванова, как съм ми помогнал с няколко принципа в нейната кариера след 96-та година. Да, имаше един определен спад, поне по мое лично впечатление, когато аз също съм работил. Тук ще прочетеш, в една от главите аз разказвам как 96-та година ми се обади Сергей Джуканов и каза: Лили Иванова иска да те види. Сергей Джуканов от Националното радио. Много добре си го спомням като име. Продължава, между другото, в момента да твори и прави електронна музика, има нов албум "Богомилите". Хубаво да го поканиш. С радост. Добре дошъл, разбира се. Господин Джуканов, ако ни гледате и слушате, вие сте следващия ни гост. Така, и тогава аз работех в Националното радио в музикална редакция, като музикален редактор, и пусках нейни песни от време на време в някакви концерти, които правех. Работех в Националната телевизия в предаването "Новини по ноти", откъдето се познаваме с теб. Разбира се, точно така. И пишех в Меридиан Рок Шоу и Рок Булевард. И тя ме извика и каза: Хари, не мога да се отърва от жълтата преса, защото се разделих с Чочо Владовски и това е тема номер 1 на жълтите издания, но песните ми не се въртат. Какво да направя? И аз си казах: госпожо Иванова, когато работех в Унисон Старс при Атанасий Янкулов, които издавах основно българска музика, аз бях там в маркетинговия отдел менеджер. Отдела беше един човек. Аз. Вземете парите. Така, научих, че жизненият цикъл на един албум, т.е. живота на един албум е около 6, максимум до 8 месеца. Т.е. от момента, в който той излезе на пазара, въвеждане се нарича този етап, след това растеж, когато се купува, хората чуват за него, започват да се интересуват, пускат си го, след това зрялост, когато върват продажби, и след това спад, когато спира интереса, е между 6-8 месеца, в най-хитовите албуми максимум една година. Кога направихте последния си албум? Тя ми каза: преди 3 години и половина. Минало е срока. Да, т.е. жизненият цикъл на този продукт, цикъл се провел вече. Е приключил, затова ви трябват нови неща. И я запознах с Коси Младенов, който и направи един клип, много интересен от БНТ, който сега води предаването Ново 10+2, не води, а режисира предаването Ново 10+2 на Васко Гронков. Много готин водещ също. Мястото, където българската музика в момента така може да бъде показана. Не бих казал, но... Ще покани, аз говорих с него. Той не иска да ме покани, защото... това е минало вече. Смята, че моите клипове са били са били опасни за деца, само защото има мъж, който играе балет. Новото парче, което му предложих и което ще сложи, и което е в нашия общ подкаст 10 филма с Хари Яничкин с участието на Евгений Минчев, говорим и дрезгаво. Този клип минава, така че очаквай скоро покана. Така, също така запознах с Тибетски сърца и бисквитките, правяха аранжименти, така, и окей, те предложиха аранжимент на... Ти си влял малко свежа кръв. Може би и това да имало нужда. Имало е нужда. Значи тази книга, това, което най-ценното, което дава, защото ти си отличен търговец, ти самия продаваш много добре себе си, продаваш клиентите си, продаваш предаването си. Така. Но по някой път на човек му липсва едно малко зрънце, малка идея. Тук е разгледан целият процес, така че ако нещо някъде ти липсва, ти ще го намериш и в момента, в който го намериш, ти свързваш целият процес и излиташ като това, което правим, прилича малко на един колега, който вече го е правил. Като имаме новина, спираме и казваме: имаме новина, уважаеми зрители. Хари Яничкин, който е наш специален гост, е съдействал на Лили Иванова, която е моя съседка. Аз няма с какво да й съдействам. Даже кофите ни за буклук са различни. Добре. Тогава тя прави албум на година и половина. Има, може би, 15 или 16. Може би това е правилната формула. Да. Всъщност,
Книгата е чудесна, поне като оформление и като това, което чувам. Аз ще я прочета и искам и се да говорим повече за твой подкаст с 10 игрални филма, в който подкаст аз бях участник преди няколко дни. Хари е много добър водещ и предполагам, че човек като има един талант, има 5 таланта. Това се случва с всички мои гости. Както пеят, изведнъж рисуват, изведнъж правят бизнес и нещо. Това, което ми е много интересно, преди да говорим за структурата на този подкаст, ти поставяш госта по-ниско от теб, което казват, че е правил Сталин. На времето той е стоял на високо бюро и винаги тези, които са стояли по-ниско от него. Оттам ли взе идеята или от някъде другаде си взела идеята госта да е в по-неизгодна позиция? Въобще няма такова нещо, Евгений. Идеята е следната. Госта, той е Бог. Той е гост, той е цар, той е шефа. Той трябва да се разположи удобно. Затова има удобен футюел. На някой не им е много удобен. На мен не ми беше удобен. Но на другите гости им беше удобен. Така, а аз съм този, който е журналиста, този, който е ученика и който ще се учи от тях сега. Усетихте като един орел над мен. Аз не мога да вдигна главата, защото тук имам шипове, сигурно имам. Ако погледнеш всички водещи на телевизионни ток-шоута, които са имали успех... Знаех, че там ще ме заведеш. Да. Преди да тръгна, видях Джимми Кемъл, не ти бях изпращал. Да. Джимми, той също има с Арнолд Шварценегер. Нали знаеш Арнолд Шварценегер колко е висок? Джимми Кемъл не е толкова висок, обаче Арнолд Шварценегер му е така. Да. Стои на интервюто. Тоест, тази схема, този начин на разположение работи. Просто той работи. В момента, в който те изравнат водещия с госта, в момента, в който махнат бюрото, както с Джей Лено направиха. Да. На Джей Лено му изравниха госта и му махнаха бюрото. И махнаха и Джей Лено. Същото става с Грег Каниер. Да. От колкото толкова филма. Той преди това беше водещ на такова шоу. Този филм с Джак Никълсън, с малкото кученце. Много готин филм. Кой може да помни? Ти си по филмите. Добре. Кажи това, Хари. Как реши да направиш такъв подкаст за филми? Как се казва този подкаст? 10 филма? 10 филма с Хари Аничкин. Точно така, много добре. Благодаря. Човек може да го предположи. Кои бяха първите ти гости? Освен мен, аз вече се похвалих. Аз вече се оплаках, че съм бил гост. От няколко години съм приятел с психолога Еленко Ангелов. Да. Той се престраши да бъде първия ми гост. Всъщност той много хареса идеята, с него си обсъждаме разни идеи. Той също е добре дошъл при мен, защото с неговия начин на мислене на конспирации може да си изкараме хубаво. Неща, включително последно за НЛО го вълнува темата и доказателствата там в Мексико или къде бяха открити. Да. Така, всъщност аз от 2 години помагам на 2 предавания, нещо като екип гости. Да. В една телевизия, в която бяхте с Волен оня ден. Да. Бяхме 7-8 при Крум. 7-8, аз помагах на шоуто на сценаристите. Да. И поне 20 човека от откакто гостите... ти напусна, почнаха да ме канат. Не, вие сте при Крум Савов. Така, те станаха депутати, нали? Така. Да. Когато те спряха, аз започнах да помагам на твоя приятел Пело Кръстев, който всъщност е репортер от телевизия Алфа, беше така, стартира неговата кариера и с него си обменяме също така мисли и много спорим и нали, аз му давам някои идеи, той не е съгласен и в един момент той ми се ядоса и ми каза, виж какво, като разбираш толкова, си направи предаване да те видим. Значи той те е насърчил да правиш нещо и от такива неща има нужда. Да, той беше моя мотиватор. Добре, аз все пак беше ми първи въпрос, тук, който бях подготвил. Син си на един от най-известните преводачи, а защо не си станал преводач? Станах Или бъркам? Да, станах преводач. На 8 години преведох първите си 2 изречения от Тримата мускетари от руски, защото аз ходих в руска детска градина, 3-та и 4-та група. Имах така някакви знания за този език и на 8 години, като вече знаех азбуката, можех да пиша на неговата пишеща машина, една Марица, нали, каква да е. Написах първите си 2 изречения, началото на романа Тримата мускетари на Александър Дюма. Тук имаме, понеже сме наживо в събота сутринта, почти към края на предаването, Барутчийска пита. Какво те накара да направиш подкаст за филми? Разкажи генерално за него и за гостите.
Подкаста включва филмите, които влияят на хората, защото има едно изследване от 2022 година на Американската асоциация на рекламните агенции, която казва, че 75% от хората... Не се приближавам, просто този профил ми е по-хубав. Няма проблеми. 75% от хората взимат решенията си за това. Какво ще се облекат, с кого ще общуват, как ще ядат, може какво да правят, къде да ядат, къде да ходят на почивка, с кого да общуват, какво да работят, какво да учат на базата на филмите, които са гледали много често несъзнателно. А има ли манипулация според теб, нарочна манипулация? Режисьори, продуценти, актьори умишлено те карат да харесваш. Не казвам само продукти. Да харесваш идеология. Може би има, но това не е предмет на нашето предаване, на конспирацията в филмите. Холивудската, исках малко по-далече да те както аз ти казах тогава в предаването, че не харесвам Сталин, но харесвам Ленин. И както Ленин е казал, за нас най-важното изкуство сега е киното, той не го е казал случайно. Там цялата пропаганда минава през филмите. Гьобел също. Добре, това вече е в твоя кръг познати. Така. Отдавна не съм ги виждал и двамата. И много е интересно, тези, които ми гостуваха, освен Еленко Ангелов, ми гостуваха още Ники Кънчев, телевизионният журналист, също така политика Тома Биков, който получих плик от него, който ми беше зададен въпрос. Точно така, какъв беше въпросът? Въпросът беше... въпросът беше, ще видите в обадим се в 12. Излиза в крайната, в смисъл, че в тази седмица... Да, приблизително. Да, зависиме от, знаеш, от технологичния процес. И самият по колко филма гледаш на седмица? Истината е, че имаше един момент, в който гледах поне по 10 филма на седмица, защото това бяха епизодите на сериала "Менталистът". Значи това ми е... Запалих се имаше един сериал "Незабравимо", с една маска детектив, но "Менталистът", това е нещо, което ме прикова, и така изгледах всичките сезони по 2 епизода на ден след работа. Много интересно с Саймън Бейкър. Могъл си по време на работа, като чум къде си работи. Между другото, Саймън Бейкър играе в твоя любим филм. Да не го издаваме кой. Издай го, защо не? Дявола носи права. Дявола носи права. Саймън Бейкър е всъщност любовната авантюра на Ан Хатуей в Париж. Да. Ти каза, че филмите променят хората. Кои са заглавията, които променят твоя живот? Значи, основополагащото заглавие, което осъзнато променя моя живот, това е филма "Великолепната седморка". Великолепната седморка е филм, в който един индивидуалист събира други индивидуалисти, много често това са аутсайдери, и те успяват да свършат нещо. Нещо важно за някого. Не е за тях важно, но е важно за някой друг. Същия е филм "Аутсайдери" с Киану Ривз. Той събира едни изгонени вече от играта бейсболисти или ръгби спортисти, които успяват да спечелят плейофите, да отидат на плейофите. Това е нещо, което аз правя през живота си. Когато направих първата си фирма "Тинейджър", аз помагах на тинейджърски групи да правят концерти. Някой, който никой не ти обръща внимание. Ти сте първа започваш, но ти имаш някакъв заряд. Ще се появява един добронамерен. И когато отивам в университета и казвам, искам да направя концерт на групите Акула и Канон, и те ми казват, виж какво ще трябва да платиш цялата зала предварително, ще няма да дойде никой. Аз казвам, окей, добре. Освен самите те и родителите. Само, че дойдоха самите те, родителите, техните класове, половината училище и стана така. Да, и стана много интересно. Това е било преди да се рода. През 90-та година, края на 90-та година. Не знам къде си бил по това време. Камелия Васева пита за твоята книга "Вземете парите". Пита защо не "Вземи парите и бягай". Така, "Вземи парите и бягай" е първия филм, който си спомням, аз ще съм гледал. Защо не си кръстил така книгата, пита Васева? Да, и това е филм на Уди Алън, който е комедия за това как един некадърен аутсайдер може да стане много успешен благодарение на късмета. Много смешен филм. Така, тук не става дума да бягаме. Щях да ти разкажа откъде идва заглавието. Значи, водя първите клиенти в Истанбул, защото аз се занимавам от 1998 година с продажба на машини за реклама. Това са режещи плотери, принтери за сувенири, принтери за тениски, лазери, гравири и така. И в началото още нямаше фирма тук. И аз трябваше да
каня клиентите да дойдат в Истанбул, като фирмата им поемаше всички разходи. Кой няма да дойде? Да, което не е обвързано с продажбата. Също така, с покупката. Но те си купуваха. Мисъл. И първите клиенти идват. Идват при мен. Пристигаме в Истанбул, взимани лимузина, карани в сградата и после шефа казва, сега ще отидем да обядваме тук в един ресторант, ще разгледаме малко центъра на Истанбул. Това са дълги обяди. Аз съм бил на такива обяди клиентски в Истанбул. Точно. И клиентът идва при мен и казва, Хари, аз съм само по една риза тук, портфейла ми е в задния джоб, айде да плата, защото да не вземе някой да ми вземе парите, после ще се чуем какво да правим. И аз отивам при шефа и казвам, шефа, клиентът иска да плати машината. И той казва, как? Той беше един с подобна брада, с гола, класически турчин. Harry, we have mentality. Тук нашия менталитет не е такъв. Как ще взимаме парите на клиент? Първо трябва да го нахраним, след това да го разведем, после ще му покажем машината, ще му покажем колко е добра, как работи. И тогава, ако той се съгласи, викам, шефе, вземете парите. Вземете парите на човека. Пък после ще му минем през всички стъпки, които искате. И аз обичам така. За да му продадем. Какво е състоянието на българското кино днес? Много интересно. Аз много не наблюдавах българското кино, но откакто Ники Илиев започна да прави филми, стана много интересно. Не само той, разбира се. Има нови, много интересни български филми, които участват много нови, интересни актьори. Харесва ми на Ники Илиев тези двете серии с... Аз харесвам самия Ники Илиев, така че каквото и да е направил. Мисля, много готини актьори, той събира около себе си актьори. Сериалите не мога да ги... сериалите не мога много да ги гледам български сериали, макар че All Inclusive ми е един от любимите сериали. Той започна сега отново по нова телевизия. Светен ли е? Добри са. Старите български филми, разбира се, също много ми харесват. Както ти казах този вид, че с всяка измината година актьорите от старите български филми играят все по-добре. В сравнение с новите. Благодаря ти за книгата. Аз ти подарявам моята. Много ти благодаря. Вече ти си прегледал. Ето, заповядай. Страхотна теза. Това е моята книга за Ружа Игнатова, която от тези дни вече е паднала от издирването, колкото разбрах. Време е да я извадиш вече. Да, и ти пожелавам много хубави герои на твоето предаване, гости на твоето предаване и да обогатяваш и нашите знания с това, защото това е своего рода препоръка, какво да гледаме. Ако Ники Кънчев е гледал един филм, защо да не го гледам и аз, нали така? Точно така. Хари Аничкин, дами и господа. Хубава събота и неделя ти пожелавам, а след малко ще ви кажа какво следва.